Ето, в момента виждате в град Русе, квартал Средна кула, в трите гълъба, какво става с нашите улици от тези камиони. Ето, виждате към фирма Мирекс, дето изчидват и чупят постоянно улицата. Ето, виждате камиона, къде се и качил горе и начупил целият тротуар. Ето, виждате. Ето, това е от хубавата ни държава. Ето, виждате къде са маневрирали камионите. Ето. Е, тези двата камиона и я го увеличим. Я уже. Уже. Ето, на тази фирма камионите, където чупят улиците на град Русе, хубавата фирма, дето разпиляват цялата улица. Не само един път, а всеки път, като идват в населено място и ще минават през бордюри, през тротуари и насякъде всичко начупват. Отиват горе да вземат някакви си материали и начупват и всичките бордюри, тротуари и ще наред се качват.